че след като школата на Спартак може да победи академията на Локомотив, означава, че само от вас зависи дали ще играете един ден професионален футбол или не. Ясно ли? Предполага се, че те бяха по-комплектовани отбор, по-балансирани, защото са академия, събрани са със селекция, а вие сте уж отхвърлени от тук и от там. И след като пак се оправихте, да вкарате 3 гола, да изпуснете още няколко положения, означава, че само трябва да работите. Ясно ли? Мало на всички, гордем се с всички. Това, което направихме, никой не може да ви го отнеме. Изключително добре изигран матч. Гордем се с вас. Браво! Браво!